Днес съм взел една малка и симпатична камера от Nikon, пълна обаче с големи възможности, и смятам, че влогър-ентусиастите сред вас трябва да й обърнат внимание. Производителите на камери обикновено се адаптират спрямо пазара и потребителите си, и на практика буквално вече всеки бранд изкара модел, който е специално насочен към влогъри и създатели на видеосъдържание, които вече им е писнало да използват само телефона си и искат да апгрейднат и да минат към нещо, което е поне с сменяеми обективи за повече креативна свобода. Z30 на Nikon е предназначен точно за това, с компактните си размери и възможности отвъд тези на обикновената камера за ентусиасти. Аз лично мисля, че това тук е страхотен избор не само за влогинг, но и за камера за пътешествия и приключения. Но хайде преди да я видим в действие, да й направим един бърз анбоксинг. Грабвам черната кутия и отфрехвам капака. Издърпвам камерата, която е увита в бяло найлонче, и я разглеждам с интерес. Тествам подвижността на екрана и я оставям, за да се върна към кашончето. В комплекта получих още зарядна станция и батерия, плюс страп за камерата. Завършвам с един общ план и продължавам с ревюто. Както видяхме, камерата идва с китов DX Crop обектив от 16 до 50 мм, който между другото е изписан и на кутията. Изпратиха ми обаче и телефото обектив, само да захванем този да не избяга, който е 50 до 200 и също смятам да тествам, защото има сериозен зум, но и триподче за влогинг с дистанционното, който е модел ML-L17. Друго интересно нещо, което открих за дръжката, която се използва за влогване, е, че на гърба има скрито хранилище за SD карти. Отделно, това дистанционно тук се маха чрез магнити и може да контролирате камерата си от разстояние. Не само спиране и пускане, ами и доста настройки. Също така имаме и ветробрани за микрофончетата отгоре. Дай сега обаче да поговорим малко повече и за дизайна на самата камерка. Благодарение на това, че камерата е безогледална, което ще рече, че в нея няма система от огледала, предназначени за визиора, тя е доста по-компактна и лека спрямо залязващите вече DSLR-и. По-големите безогледалки също разполагат с визиори, но те са вече електронни. Тук, както сами виждате, камерата няма електронен визиор, така че ще работите само с екранчето. Добрата новина е, че е подвижен в абсолютно всички посоки и освен всичко е тъчскрин. Така че ще може да използвате повечето функции на камерата само с едно докосване. Друга позитивна черта на флипскрина е, че може да се затвори с лице към камерата и да се избегне неволно надраскване при пренасяне. Тялото е устойчиво от към атмосферни влияния, като прах и влага, което е предимство за снимки на открито при по-екстремни условия. Шасито може да е пластмасово, но въпреки това сглобката изглежда достатъчно здрава. Както знаем, грипът е от особено значение за всяка една камера и трябва да ви кажа, че съм много доволен от дълбочината на ръкохватката, както и от ето тази издутина тук, която го играе като контра на палеца. Определено е супер важно една камера да ви пасне добре в ръцете, защото първо, така се чувствате много по-сигурен снимайки, и второ, дланта няма да ви се измари от постоянното стискане и внимаване. От към свързаност, камерата разполага с USB Type-C, през който, освен да прехвърляте информация от картата, може да зареждате батерията. Отделно от това, разполага с мини HDMI порт и 3,5 мм жак за микрофон, но не и за слушалки. Налична естествено и безжична свързаност в лицето на Wi-Fi и Bluetooth 4.2. Този Nikon тук се свързва супер лесно с смартфон и всичко, което снимате на него, безжично мятате на телефона си и бам в социалните мрежи. Другото му яко качество е, че може да се използва директно като веб-камера за компютъра ви. Не трябват кепчър карти или пък някакви странни устройства, за да предавате картина. Камерата разполага с стерео микрофон в горния край и този пухест ветробран, който наистина може да влезе в употреба, ако снимате навън при ветровито време и не сте си взели някой външен микрофон. Теглото на тази черна симпатяга е 350 грама без обектив, което е нещо средно за този клас апарати.
Ако до момента сте снимали с някоя сапонерка или пък с телефона си, първоначално многото копчета и настройки по тази камера може малко да ви постреснат. Да, разбира се, възможно е да започнете изцяло на авторежим и да получите достатъчно добри резултати и от него. Но за да разгърнете пълният потенциал на устройството, ще трябва да използвате ръчни настройки и добре да боравите със свещения триъгълник, ISO, скорост, бленда. Налични са и обичайните режими на снимане, като приоритет на бленда, на скорост, програмен и изцяло ръчен. Балансът на бялото също си има пресети, както и опция да си го настроите съвсем ръчно. Сензорът на камерата е 20,9 мегапикселов CMOS с DX формат и е с размер от 23,5 на 15,6 мм или 1,5 кроп спрямо пълноформатните им братя. Така, аз ти съм се обяснявал, ами да излезнем навънка и да тестваме камерата за това, за което е създадена, именно за влогване. За целта излизаме от офиса малко на разходка, като ще използвам трипода, който ви показах малко по-рано, и китовия обектив. В момента съм обърнал екрана, за да виждам какво говоря и какво хващам в кадър, и съм включил VR-а, оптичната стабилизация на обектива. Както вече споменах, за съжаление нямаме стабилизация на сензора или така известният IBIS. Може би наистина това остава единствения недостатък за тази камера, която другояче е бъкана с екстри. Така и така съм подхванал стабилизацията, трябва да ви кажа, че камерата разполага с дигитална такава, която може да не е най-добрия избор, тъй като когато е включена, започва да гъне изображението при по-нестабилните кадри, което е леко дразнещо. Аз лично ви препоръчвам да си използвате единствено стабилизацията на обектива, която се справя доста добре, но все пак, ако нещо, някой кадър ви дразни изключително много, че е супер игрив, може да го стабилизирате чрез софтуера. Апаратът използва Z-Bayonet, същия като този на останалите им камери. Фокусната им система разполага с 209 фокусни точки, които са буквално пръснати по целия кадър. Не забравяйте и, че екранът е тъчскрийн. Така ще може да фокусирате лесно обекта си с докосване, както и да активирате тракинг при авторежима, чрез който камерата ще следи за дадена точка на фокус. Най-мързеливата опция обаче си остава да фокусирате и да направите снимката едновременно с едно докосване. Като бонус, появи ли се лице в кадър, автофокусът веднага разпознава очите, като може да приоритизирате или лявото, или дясното око. Сега ще мина малко на шарена сянка, за да видим как се справя с светлите и тъмните и дали ще се вижда добре лицето ми, което е най-голямото предизвикателство, между другото, за камерите, защото или ще изгорят някои части. Да, ето зад мен леко гори, но пък лицето ми се вижда добре, така че... доста добре. В момента, скъпи приятели, записвам на 4K с 30 кадра в секунда, което е абсолютният максимум на видеозапис на тази камера. Държа обаче да кажа, че нямаме никакъв кроп на изображението, дори при тези макс настройки. Също така, ограничението на записа е 2 часа непрекъснато. Нали, това ще го стигнете само ако е вързана към някой powerbank и ако имате достатъчно карта памет. Ако бутнете резолюцията до 1080 пиксела, то може да снимате на 60 кадра в секунда или до 120, ако желаете да направите някой slow motion. Форматите на запис са MP4 или пък MOV, но трябва да отбележа, че нямате лог профили за снимане. Камерата прави снимки до 11 кадра в секунда, така че ако се възползвате от телеобектива, може да се пробвате в заснемането на спортни събития или пък животни. Стабилизацията на дългия обектив също ме впечатли, като ако не правите твърде резки движения, клиповете ще са почти като на статив. ISO-то започва от 100 и достига до 51200 за снимките и до 25600 за видео. Но за да си го настроите ръчно, ще трябва да използвате комбинация от бутони. На изкуствена светлина или по-тъмни условия, изискващи повече ISO, резултатите също ще са на ниво и шумът не е особено забележим. Отделно, самата камера си има опция за нива на шумопотискането, но това може леко да намали остротата на снимките. Съветвам ви да се възползвате от възможността за снимане в 14-битовия RAW формат, ако търсите максимално качество при кадрите си.
Батерията издържа около 350 на снимки или около 80 минути видеозапис. Така че ви съветвам да си вземете поне още една-две резервни. А точно до нея се намира и слотът за SD картата. Цената на Nikon Z30 е 1149 лева за тялото. Има обаче комбинации, като например тази с китовия обектив, която е 1449 лева и такава с влогър кита за 1499. Оставям линкче в описанието да си ги разгледате на спокойствие. С тази камера от Nikon наистина ни дават страшно много опции, затворени в едно компактно и удобно шаси, което е просто идеално за влогинг, пък и защо не като втора камера за травел или пък за някое друго приключение. Както виждате, си има и доста богат избор от аксесуари и различни неща, както и от обективи, но ви съветвам винаги да си взимате такъв с оптична стабилизация или VR, както я наричат от бранда. Така, скъпи приятели, стигаме до любимата ми рубрика 3 хубави на 3 лоши черти, която е изцяло субективна според моя мироглед и започвам естествено с добрите. На първо място веднага слагам сензорът, който ни дава много добро качество за видео, както и за снимки. На втората позиция слагам отварящият се и въртящ се на 360 градуса дисплей, без който камерата според мен наистина нямаше да е толкова атрактивна. На третата позиция слагам автофокусът, който не е, нали, мега отличен, но е добър. За сметка на това обаче камерата предлага много опции за доизкусоряването му. Така, сега обаче е време да минем към негативните и на първо място слагам липсата на IBIS или на стабилизация на сензора. Така ще трябва да разчитате изцяло на тази на обектива или на гимбал. Дигиталната, окей, обаче не може да се сравнява с физическата такава. На второ място. Капачетата на портовете са гумени и наистина отнема повече време да ги прибереш на мястото им, пък и това за батерията може да щупи някой друг нокът. На третата позиция. Сега тук с екипа не можахме да разберем ние ли сме тотални индианци или просто тази камера няма опцията да изпишат процентите на батерията. Просто имате три чертички. И както си снимате спокойно, изведнъж бам светва червеното и започваме да се чудим сега 20% ли има, 5% ли има, колко време имаме за снимки. Знаете, че сме свикнали с проценти на батерията, а не чертички. И така, скъпи приятели, приключваме днешното ревю. Надявам се то да ви е харесало и най-вече да ви е било полезно. Ако е така, оставете по един палец нагоре в подкрепа. Ако искате, много лесно може да се абонирате за Tech канала от кръгчето с нашата снимка. Е, тук горе, пък ако натиснете една камбанка, тя ще ви известява, когато качим нещо ново. Ако случайно сте в серия и ви се гледа някое друго ревю, натиснете някъде ето тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!